да ни благословиш. Да ни дадеш Слово. Тази вечер Твоето Слово да дойде като чук, който струшава голяма скала. Тази вечер дай благодат и водителство върху Твоето свято Слово. Моля Те, Господи, Твоето Слово променя, Твоето Слово пронизва, Твоето Слово благославя. Тази вечер моля Те, Твоето Слово да даде живот на душите ни. Моля Те тази вечер, онези, които ще чуем Твоята вест, моля Те, дай ни сили и благодат да предадем на верни човеци. О, благослови общението ни, служението ни тази вечер, Господи. Ти води, Ти ръководи, Господи, употребявай гостите от Африка. Господи, моля Те в името на Исус Христос и от Франция, тази вечер Ти говори чрез тях, святи душе. Тази вечер Ти говори чрез тях, святи душе. Моля Те, дай ни глад и жажда за Твоето Слово. О, ние гладуваме, ние жадуваме за правдата Ти. Тази вечер ние ковтаем, искаме да пием от Него, Господи. Ние искаме да вкусим от Твоето Слово, защото Твоето Слово е живо. Твоето Слово е живо и деятелно. Остър меч, то пронизва доставите ни, издирва помислите ни. Тази вечер Твоето Слово, Господи, ела и да благослови. О, ние Ти благодарим в името на Исус. Да кажем заедно, да кажем заедно. Амин. Да дадем цялата слава на Бога. Нека седнем за Бога.